На 19 февруари 2008 година рекордно управлявалия вече 49 години кубински лидер Фидел Кастро обявява, че се оттегля от властта. Кастро държи рекорда и за най-дълга реч в историята на ООН – 4 часа и 29 минути. На 4 ноември за президент на САЩ е избран Барак Обама. Това е и първият цветнокож президент на щатите. Българката Ирина Бокова е избрана за генерален директор на ЮНЕСКО. За първи път българка е избрана за Европеец на годината и Комисар на годината. На 28 януари е открито първото и единствено метро в България. Към момента Софийският метрополитен има 16 метростанции и трасе с обща дължина 20 км. Автомобилният парк на Елдом Инвест е значително разширен. Товарните автомобили на компанията вече доставят продукция до всяка точка на страната и Европа. Започва производството на нова серия пирокерамични готварски плотове, предназначени за яхти. През февруари 2009 година станахме свидетели и на първата катастрофа на изкуствени спътници в пренаселената орбита на Земята. Отломките от сблъскалите се американски и руски спътник ще обикалят около Земята в продължение на хиляди години. Към края на 2009 година Международната космическа станция е изцяло завършена и вече на борда могат да живеят постоянно до 6 души. Най-бързият влак в света се движи в Китай със средна скорост от 350 км в час, като максимално може да развие до 394 км в час. На 18 септември е излъчен финалният епизод на най-дългия към настоящия момент сериал в света – Пътеводна светлина. Със своите 15 762 епизода и 72 години в ефир, той остава най-дълголетното шоу в историята на радиото и телевизията. Въпреки кризата продължава изпълнението на дългосрочната инвестиционна програма на Елдом Инвест. В началото на годината е въведен в експлоатация модерен високопродуктивен тактов конвейер за монтаж на бойлери с обем от 30 до 120 литра. Докато разрушават ВАМО, един от знаковите варненски заводи, Елдом Инвест инвестира в изграждането на нов цех за производство на електрически тръбни нагреватели, оборудван с поточни линии от последно поколение. През януари Елдом Инвест е регистрирана като участник в глобалния договор на ООН, най-голямата инициатива за корпоративна отговорност в света. 4 януари 2010 година официално е открита най-високата сграда в света до този момент – Бурдж Халифа в Дубай. Височината на колоса е изумителните 828 метра. На 21 март изригва вулкана с непроизносимото име Eyjafjallajökull в Исландия. Временно са прекратени всички полети над Исландия и са затворени летищата в северната и западната част на Европа. Освен затруднения в трафика, вулканът създаде главоболие с името си и на водещите на новинарските емисии. На 8 април за първи път в света самолет захранван с слънчеви батерии извършва първия тестов полет. Скандалният сайт Wikileaks публикува стотици хиляди документи от източници, които разобличават корпоративната и правителствената корупция. Основателя на сайта Джулиан Асанж е арестуван в Швеция. Кристалина Георгиева е европеецът и еврокомисарят на годината в годишната класация на седмичника European Voice. При археологически разкопки на остров Свети Иван край Созопол е открит реликварий с мощи на Свети Йоан Кръстител. Както знаем, част от тях не можахме да опазим. Стартира добивът на природен газ от българския шелф. Газовата платформа Галата обслужва находищата Каварна и Калиакра, които могат да осигуряват около 15% от потреблението на синьо гориво в България през следващите няколко години. Продължава иновативната политика на Елдом Инвест в областта на използване на възобновяеми енергийни източници. Тази продуктова линия е наречена Елдом Green Line. На пазара са представени първите плоски и вакуумно-тръбни слънчеви колектории Елдом Green Line. 28 февруари 2011 година в Япония се провежда първото в света маратонско бягане, в което участват роботи. Принц Уилям сключва брак на 29 април с Кейт Мидълтън, момиче от народа. Пишната сватба на церемония се излучва директно по цял свят.
Към 1 февруари населението на България вече наброява едва 7 милиона 364 хиляди 570 души. За първи път българите имахме възможност да се преброим по електронен път и показахме рекордна активност дори за представите на европейските статистици. Технологичното развитие на Елдом Инвест позволява разширяване на продуктовото портфолио с нови групи продукти. Нова серия енергоспестяващи бойлери с обем 5, 10 и 15 литра. Буферни съдове с обем от 150 до 1000 литра. И термосифонни системи Елдом Green Line. През 2012 година Русия скъсва с най-дълголетната серия автомобили в историята – седанът на Лада. Държавната АвтоВАЗ решава да спре производството на последните класически седани Лада, които се задържаха на пазара близо 4 десетилетия. С цел да намали производствените си разходи, Canon става първата компания в света, която напълно се отказва от използването на труда на хора в производството си. В САЩ започват изпитания на автомобил на компанията Google, който ще се движи по улиците без шофьор. Прогнозите са до 5 години да започне серийно производство на безпилотни автомобили. През лятото на 2012 година европейска бизнес делегация ще посети Южна Корея. Европейската комисия отправи покана само към 40 фирми в сферата на развитието и производството на енергийно ефективни уреди. Една от тези фирми е Елдом Инвест. През 2012 година в продуктовото портфолио на Елдом Инвест влизат бойлери с термопомпа, които се класифицират в енергиен клас А според подготвените евродирективи за екодизайн. Както и електрически конвектори. Това бяха част от събитията през последните 25 години, които имахме щастието да преживеем заедно. Как изглежда Елдом Инвест днес? Едно от най-успешните български производствени предприятия. С 3 завода с обща площ 42 декара, годишен производствен капацитет от 500 000 изделия, портфолио от над 250 продукта, мрежа от 103 сервизни центъра в България, пазар в 31 държави на 4 континента и потребители в над 2 милиона домакинства. Днес в екипа ни работят над 420 високо квалифицирани специалисти. Освен, че умеем да произвеждаме качествени и надежни уреди, ние работим целенасочено по проектиране и създаване на нови продукти. Съорганизатор сме на технически форуми в сферата на електротехниката. Постоянно се усъвършенстваме, но умеем и да се забавляваме, да побеждаваме. Радваме се заедно на щастливите моменти. Винаги сме готови да помогнем. Въпреки предзнаменованията на маите, инвестиционният календар на Елдом Инвест е планиран години напред. Благодарение на вашата подкрепа и опита, който придобихме през тези години, ние стартирахме работа по проект за изграждане на нов завод в близост до Варна. Всичко това постигаме заедно с вас, нашите клиенти, доставчици, банкери, сервизи и, разбира се, хората от екипа на Елдом Инвест. Убедени сме, че заедно ще отпразнуваме още много ваши и наши юбилеи. Благодарим ви за успешното партньорство.